Преди две години, след дългогодишно прекъсване, в Гоце Делчев бе възстановена дейността на литературен клуб Людмил Стоянов. Чиновете на обновения клуб организираха снощи богата програма, в която се изявиха различни поколения литературни творци, с което бе ознаменувано и началото на вече активната му дейност. Председателят на клуба Юлия Баймакова запозна присъстващите с богатата история на клуба, която започва от 30-те години на миналия век. През 1935 година се създава литературния кръжок тогава, Людмил Стоянов. В него членуват млади хора, които вече са започнали да творят в областта на поезията и прозата, но имат желание творчески да общуват помежду си. На своите сбирки те четат литературни произведения, които са написали, обсъждат ги, а така също слушат и лекции по теория на литературата. Започват да представят свои творби и пред гражданството в читалището. Когато се навършват 30 години от създаването на клуба, се издава един сборник с техни произведения, наречен Пирински ручей. Тук прохождат за голямата националната литература творци като Валери Попралев, Валентин Караманчев, Георги Жерев, Спас Попов и други. Между всички тези творци е и нашия незабравим съгражданин Георги Гавалюров. Преди няколко месеца се навършиха 10 години от смъртта на Георги Гавалюров. Свои творби прочетоха най-младите членове на клуба, ученички от Трето основно училище братя Миладинови Станимира Василева и Снежана Костадинова, Соня Штуркова от НПГ Димитър Талев, както и творците от по-зряла възраст Димитър Нанчев, Лъчезар Селяшки, Георги Пирински, Румен Шерланджиев, Ирина Влакова, Любен Радойков и други, като двама от поетите се изявиха и като поети с китара. Участниците в поетичната вечер изразиха и почитата си към незабравимия си съгражданин, поета Георги Гавалюгов, като рецитираха стихове от неговата стихосбирка «Цветя от сърцето». В литературен клуб Людмил Стоянов в Гоце Делчев членуват хора от различна възраст и с различни творчески нагласи. Желанието на всички е да върнат старата слава на Неврокопския клуб, чието начало е поставено преди 77 години и е допринесъл много за културния облик на региона.